Добро утро от... Къде сме, бе? Чанаккале. Втори ден тръгваме за Памуккале. Бензиностанцията Шел. 8 часа тръгване. Всички са на лице. Франто е тука. Франто, ако някой не го познава, бати Иван Шумитко. Два пъти закусва. Взе и мармалад за изпът. Я? Добре, защо си го взел? Защо? Кога? Вечер, на моего брата за мене. Кока-кола, нещо, аванта нямаше ли? Айде, тихо, айде. На път за Памуккале. Троя. Чумитко, яви, що са саркофаг твой размер ли? Няма така. Има да му пиче. Тук няма как се събереш. Бати Иване? Франто, къде си, бе? Куче. То се е по-голям. Айде, кучето. Даже и нещо пише. Ето го Франти, ще е куцера. Да. Тук има гробище. Ето го и кучето. Една хубаво куче. Хе-хе-хе. Спряхме да починим в Хикае Тавук. Тук има картофи, едно парче мусо има. Аре, ще привежеш ли? Зази ми ти превежда. Забави се. Доди яденето. Салата. Забави се към 10 минути идва. На Франто. Кафе де пари. Който? Де пари. Де пари. По 5 лева само. Кюфтенца на бати Иван. Татар кюфте, Татар кюфте. И на Шумитко кой? Сайрянче. Ракия нямало. И хубаво. Макарони сервираме, има и хляб, нали да знаете. Някой път макарони с хляб се да.
Часът е вече 19 и втория вход отвори, защото пропуснахме след дългия преход около 500 км, малко позакъсняхме и затвориха. С мотора реших да се кача през втория вход, който ми казаха, който отваря в 19 часа. Паркинга се плаща и отделно имаше вход още 35 евро. Супер готино. Oraya açmışlar çünkü. Kucu be de. Bizden bir dost kapalı. Oraya sıcak. Bu kadar. Çok da olsa ne kadar. Сега да влезем вътре. Ama tiyatroya mı gidelim? Ого, Саховга. Супер готин. Супер готин. Pamukkale. Момчетата останаха долу. Kalaylarla. Çok güzel. Askısı.